Водена медитация, второ новолуние в Дева, край на коридора на затъмненията и есенно равноденствие. Настани се удобно. Затвори очи. Вдишай дълбоко и издишай бавно, като оставиш въздухът да отнесе всичко напрегнато, всичко старо, всичко, което вече няма място в новия цикъл. Пред теб е нощта. Тиха, дълбока, кадифена. Новата луна е скрита. Невидима врата към бъдещето. И ти стоиш на прага й. Зад гърба ти остава коридорът на затъмненията. Усети как последните сенки се разтварят в виолетов пламък. Става леко, прозрачно, тихо. Разтваряме в себе си, в отробата на това, което не съм. Пред теб се появява кръгът на равноденствието. Отдясно сияе златното слънце. Отляво блести сребърната луна. Ти заставаш между тях в самия център. Вдишай. Усети златната светлина, която влиза в дясната ти страна. Издишай. Поеми отново дълбоко дъх и усети сребърната светлина, която влиза в лявата ти страна. Двете се срещат в сърцето ти. Преплитат се като спирала от огън и вода. Там, в центъра на съществото ти, се ражда ново вътрешно слънце. Виждаш как към теб пристъпва Дева. В сияеща бяла рокля. В ръцете си носи кошница със светещи семена. Тя ги поставя в дланите ти и ти пошепва. Това са семената на твоята нова съдба. Посей ги в светлината на душата си. Постави ги в сърцето си. Виж как там те започват да блестят
като искри в тъмнина. Всяко семенце е намерение. Всяко семенце е ново начало. И тогава чуваш стъпки. Към теб пристъпва твоят духовен водач. В погледа му се отразява цялото небе. Поглеждаш в очите му. Той поставя ръце на раменете ти и ти казва: ти вече носиш в себе си семената на новото. Сега издигни храм от светлина, в който да ги съхраниш. Представи си как от сърцето ти се разлива сияние, което изгражда колони, арки, купол. Постепенно около теб се въздига храм, изграден от злато, кристал и пламтящо сияние. В центъра на храм е олтарът ти. Там семената се превръщат в пламъци, сияещи. Всеки пламък е твое намерение. Всеки пламък е твоя сила. Всеки пламък е твоето бъдеще. Гласът на твоя духовен водач отново прозвучава. Този храм е в теб и около теб. Той е твоето убежище, твоето равновесие, твоята нова реалност. Винаги можеш да се върнеш тук, в центъра на себе си, в центъра на сътворението. Повтори вътрешно. Сея новото в чистота. Създавам храм от светлина в себе си. Аз съм равновесие. Аз съм новото сътворение. Когато почувстваш, че е време да се завърнеш, поеми дълбоко дъх, бавно и издишай.
Усети тялото си. Заеми пространство тук и сега. А когато отвориш очи, знай, храмът е с теб. Новото начало е посято. И ти вече носиш в себе си светлината на равноденствието и силата на новолунието.